5 причини да живееш на село. Възможности за собствен бизнес. Благодарение на европейското финансиране, селските райони предоставят редица възможности за бизнес, свързан с земеделие или производство на храни. А ако имате добър интернет, можете да станете и дигитален номад. Достъпни цени на имотите. Цените на имотите в градовете станаха непосилни за повечето хора, но за щастие има много оживени села, където се продават къщи, които са 10 пъти по-евтини от апартамент в София. Здравословен начин на живот. Селските райони предлагат спокойна и тиха среда с по-малко трафик, шум и замърсяване. На село имате чист въздух, по-голяма физическа активност, достъп до прясна местна храна и по-малко стрес. По-ниски разходи. Тук хранителните стоки са по-евтини, а разходите са по-ниски в сравнение с градовете. Причината – няма прекупвачи, които да оскъпяват допълнително продуктите. Балансирани и истински човешки отношения. В градовете често хората са изолирани или прекалено уморени да общуват, докато на село всички се познават и подкрепят взаимно, насърчавайки естествените социални контакти и взаимопомощ. Следете capgreenzone.bg за повече информация относно възможностите за живот и кариера в селските райони.